Това е златният екип на Християна от световното в Измир. А това ще бъде екипът ти за днес. Тя казва, че за да усеща художествената гимнастика, човек трябва да е деликатен и грациозен. Но да е сериозен и отговорен, за да може да се разчита на него. И така от екип състезатели се превръщате в приятели, без да си съперничите в нищо. В работата ми винаги е така, но не и в почивката. Лятото, когато почивам, искам всичко да е в синьо. И твоето лято може да е синьо. С Петрол събирай точки и вземи с отстъпка, кърпа или възглавничка.